Знаете ли? Давайте свобода. Каквото е ваше, ще остане ваше. Каквото не е, ще си тръгне. Говорете, общувайте, комуникирайте. Не задържите никого на сила. Не се вкопчите в глупости. Не търсете дявола в детайлите, защото винаги ще намерите нещо, за което да се хванете. Дишайте, живейте. Оставете всичко да се случва така, както се случва. Не си напрягайте главата излишно. Пуснете се по течението. Пуснете се по течението на живота. Той винаги ще ви отведе към правилните места, към правилните хора. Доверете му се.